дошли, Хаджи. Малко ли ви беше пустинята? Тук хората житни зърна броят. Той Хаджи Лък тръгнал да прави. Кой ще ме гледа в това време? Тебе те взима сина на чорбаджията. Ще зяпат. Тато, певица ме чака. Що ме за сватба? Жените са търпеливи. Стана ли глад, първо ще му разбия вратата. Аз може и да не я облекна. Какви ги говориш? Нещо много лошо става от татъка Балкана. Къде хорете? Стой! Господи, позволи ми да съчетая тия твои чеда. Чумата да ви поради! Един да не останеш!